Това ден продължава на фона на зачестилите инциденти по пътищата в цялата страна. В Бобов дол започват нова съвместна специализирана операция по пътна безопасност на пътни полицаи и ученици от училищата Христо Ботев и Никола Вапцаров. В града екипите ще извършат проверки и ще съветват участниците в движението в централната градска част. Със съвети към участниците в пътното движение включваме сега Антон Чавдаров. Тони, здравей! Здравейте! По съвсем друг начин трябваше да мине днешния ден, но дъждовното време малко промени плановете и учениците се събраха тук в двора на районното управление в Бобов дол, където ще научат много нови неща за това как да са в безопасност на пътя, а ще гледат и демонстрация с ето това полицейско куче. Ирко се казва то и в момента ще показва какво може. А ние през това време с Васил Паргов от охранителна полиция ще си говорим, господин Паргов, как децата да са в безопасност на пътя. Какво е най-важното, което трябва да правят? Областна дирекция на МВР е поема инициатива. Всичките ученици от трети клас в област Кюстендил е извършено обучение, презентация на безопасност на движение относно предстоящата ваканция. В продължение на един месец презентира безопасно управление на колело, съответно игра на футбол, не е допускане на нарушение и правилно пресичане на пешеходните пътеки, съобразяване на светофарите, както и децата да подпомагат своите родители, когато извършват нарушения. Тоест, ако имат малки дечица, да бъдат поставени в безопасителните системи в автомобила, да поставят коланите и да се спазват правилата на движение. Идеята беше днес самите деца да са пътни полицаи, които да извършват проверка на един-два автомобила, да помолят водачите, даден водач да бъде изпробван за употреба на алкохол. Всичкото това трябваше да бъде извършено, но както вие казахте, лошото време развали по този начин. Децата трябваше да са полицаи днес. Абсолютно. Децата трябваше да бъдат полицаи. До тях щеше да има униформен служител, който ще се обръща с тях колега. Извършете вие проверката. Това е водача. Поискайте документа на водача на моторното превозно средство. Т.е. да затвърдат знанията децата в продължение на един месец, които ние, служителите на районно управление в случая Бобов дол, но и всичките служители на областната дирекция униформени преминаха през детелушни да обучат децата от трети клас за безопасно лято. Нека си говорим сега малко и с децата. Това е Мария. Здравей, Мария. Кажи ни, ти знаеш ли правилата за безопасност на пътя? Какво трябва да правиш на пътя, за да си в безопасност? На пътя трябва да се внимава, когато има много коли и превозните средства да внимават с хората, за да не ги блъснат. Трябва да карат бавно и да не се играе с топка около пътищата и улицата. Добре, браво, Мария. Нека попитаме и друго дете. Здравейте, как се казваш ти? Наная. Кажи ни всъщност твоите правила какви са. Какви са основните правила, които спазваш на пътя? Еми, когато има много коли, трябва да се огледам и да внимавам и да ходя само по пешеходни пътеки или по тротоар. И да видим само последно какви свидетелства. Това свидетелства ли са, господин Паргов? Това са свидетелства за образцов участник в движението. На всеко дете ще бъде подарено, след като те са завършили с отличие това, за бъдат образцови участници в движението. Най-отдолу сме написали логото, че имат право да дават съвети за безопасност в движението, тъй като те са добре подготвени. Мария? Тези образцови участници в движението, които вече имат право да дават съвети. Това са децата от Бобов дол. Ние приключваме от тук. Дано и дъждът в крайна сметка да спре, за да може децата да излязат на пътя и да направят проверките си. Благодарим ти, Тони, за тази информация. Тепърва ще видим и в новините дали тази спецоперация с помощта на децата ще се случи направо.